Руски тактически ядрени оръжия в Беларус. Какво означава това? Ще разберем от бившият служебен министър на отбраната, професор Тодор Тагарев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. От събота. Какво означава това, професор? С този ход Русия направи много решителна крачка в приобщаването на Беларус към своята война срещу Украина. Беларус е де-факто част от войната още с първия ден на мащабната агресия, тъй като руски войски нахлуха от страна на Беларус. Оттам излитат самолети, въоръжени, които изстрелват ракети срещу Украина. Оттам се изстрелват ракети. Но вече с този ход Беларус вече става неизбежно част и неизбежно тя става и цел на потенциален отговор, ако Путин реши по някакъв начин да използва оръжие, такова ядрено оръжие, което е разположено на територията на Беларус. Тук обаче има няколко ако. Експерти по темата считат, че въобще няма как това да се случи скоро. За пример се дават подобни бази за съхранение на ядрено оръжие от съветско време на Крим, които Русия вече 9 години не успява да възстанови като бази за съхранение на ядрено оръжие. Но това не би трябвало да ни успокоява и световната общност според мен ще направи необходимото, за да припомни на Путин всичко това, което му беше казано в началото на миналото лято, когато кремълски представители и той лично започнаха да реферират към използване на ядрено оръжие. Това е, че по-добре да не го прави, защото ще понесе много големи загуби, едва ли ще постигне нещо. А това ще уплаши ли Путин? Да, мисля, че е възможно. Путин, но от тая гледна точка все още е рационален. Той все още се страхува за кожата си. Тук са интересни международно правни аспекти. Това разполагане на потенциално разполагане, защото то ще видим дали и кога ще се случи, на ядрено оръжие в трети страни е в нарушение на договора за неразпространение на ядреното оръжие. И най-любопитното е, че Путин направи това обявление след като Си Цзинпин си тръгна от Москва. А едно от нещата, които станаха ясни все пак от техните разговори по въпроси на сигурността и на войната, с изключение на търговските отношения между двете страни, това беше, че двете страни не могат да разполагат ядрени оръжия в трети страни. И Си Цзинпин си тръгна и Путин обяви, че ще разположи ядрено оръжие. Да, защото една от Беларус. Основните точки това беше именно за ядреното оръжие в разговорите. Това е до някъде и реакция. Много наблюдатели, които следят чисто психологически, психически, ако искате, поведението на участниците в тези срещи на върха, считат, че може би Путин се е почувствал дори унизен по някакъв начин от поведението на Си. Да, и това е било реакция да обратно към Китай да му каже, па аз ще си правя каквото съм си решил да си правя. Защото много държави го определиха като по-скоро сплашване. То със сигурност е сплашване. Там се използват и други поводи. Путин сам влиза и поема нови пропагандни тези. Той примерно в това съобщение обвърза разполагането на ядрено оръжие в Беларус с предоставянето от страна на Великобритания на Украина на боеприпаси с сърдечник от обеднен уран. Значи между двете неща няма нищо общо, но масовия слушател като чуе уран и го връзва с ядрено оръжие. Това въобще не е така, но Путин самия иска да подхрани такива настроения, да даде храна на петите колони, които далеч не са само у нас, те са в много страни по света тези пети колони, които започнат да раздухват някаква истерия, някакво напрежение и евентуално да спадне подкрепата за Украина. Великобритания даде обеднен уран, такива снаряди. Да. Точно така. Доколко опасни са те? Защото хората се притесняват и казват, първо, това води до рак. Не само урана от тези изотопи, които не се считат за радиоактивни вещества, и други метали, тежки метали, имат някакви радиационни излъчвания и по-добре е човек да не ги поглъща по някакъв начин, да не е в пряк допир с тях. Това не значи, че има някакви преки заплахи за живота на хората, които живеят в този район, да кажем. То всеки един боеприпас, който се използва, там има в него най-различни химически вещества, метали и прави някакво замърсяване. Вреден е за отгледна точка на екологията. Но относно обеднения уран, защото видяхме много дискусии предизвика точно този въпрос. Разбира се, но това, той много дискусии предизвика, ако си спомняте, и по време на операцията на НАТО срещу Сърбия, тогава, когато Милошевич беше тръгнал да прочиства етнически Косово.
Тогава също имаше истерия. Тази истерия беше захранвана и раздухвана, основно от Кремъл. И в интерес на Кремъл и на Сърбия, разбира се. Така че и след това да сте чули нещо в следващите 20 години. Не, нали, не сме чули нещо, да имало някакви проблеми, но се използват всякакви такива поводи, за да се плашат демократичните общества, да се всяват някакво напрежение в тях и евентуално да намалее подкрепата за Украина. С паника и страх хората лесно се манипулират. Да, да. Страхът е една така важна част от стратегията, пропаганда, включително на Кремъл. При какви условия Путин би използвал това тактическо ядрено оръжие? Тук не говорим за стратегическо, но въпреки всичко. Аз лично не мисля, че Путин има готовност и има намерение да използва ядрено оръжие. Разглеждам го това като сплашване. Това, което казахте в самото начало на нашия разговор. Да. Добре, а ролята на Китай? Може ли да кажем, че си е партньор на Путин след срещата? Определено. Определено си е партньор на Путин. Си вижда в него някакъв съюзник и той, Китай, между прочим, споделя руските позиции за това, че за еднополюсния свят, както те го наричат, за разширението на НАТО. Тръгвайки си от срещата, каза, това е промяна. Те имат общи виждания по тези въпроси. Да, освен това, Китай има пряк икономически интерес да използва територията на Русия, най-вече на Сибир, като източник на суровини за своята икономика. И това се случва във все по-големи мащаби. Но по други въпроси има много сериозни разминавания. Китай не е отстъпил от позицията си, че територия не може да се променя, граници не могат да се променят със сила. Че това е нарушение на хартата на ООН, основополагащия документ на глобалната сигурност. Китай продължава да поддържа тази позиция. А този мирен план, той изглежда ли адекватно? Не. И за това нямаше и движение, макар че все пак Китай е страна, с която е добре да се съобразяваме. И определено украинското ръководство също се съобразява. Днес излезе новината, че Зеленски е поканил Си Цзинпин да посети Киев. Много малко вероятно това да се случи, но ето един ответен договор. Ние ще разгледаме вашия мирен план. Ако посети Си Киев, нали така? Да, но не го очаквам. Не го очаквам, защото за този мирен план се говореше много преди Си Цзинпин да отиде в Москва. По време и след посещението той беше забравен въобще. Явно не са постигнали с Путин, не са постигнали никакво, дори минимално общо разбиране за изпълнението на този план. Китай въоръжава ли Русия? Иран въоръжава ли Русия? Иран, разбира се, тези безпилотни шахеди 131 и 136, които Русия използва да обстрелва украинските градове и гражданска инфраструктура, са предоставени от Иран. Китай, това, което знаем до момента, че предоставя бронежилетки, хранителни пакети, такива неща, които не са... Извън тези. Не, те пак са някаква помощ за военното усилие на Русия, но все пак се въздържа до момента от предоставяне на оръжие. За Китай поддържането на нормални щогоди, нали, и добри търговски отношения с Запада е изключително важно. Интересите на Русия от тая гледна точка са много, много по-малки, отколкото интереса на Китай да поддържа добри икономически отношения с Запада. Професоре, и днес президент Радев каза, потвърди, че няма да изпращаме снаряди за Украина. Но в същото време разбрахме, че ВМЗ Сопот експериментално са произвели колко 500 такива снаряда, 155 мм. Да, това заяви служебния министър на икономиката. Между прочим, на сайта на ВМЗ Сопот отдавна стои информация, че ВМЗ произвежда и респективно продава най-различни видове боеприпаси, включително 155 мм снаряди, че ги продава. Нали, не, че експериментира с тях. Акцентирате върху това, че ги продава. Да. Което какво значи? И ВМЗ не е единствената фирма. Самия служебен министър на отбраната обяви, че още две фирми частни също произвежда 155 мм снаряди. Сега въпросът е, че тези фирми те нямат механизъм, с който те сами да правят дарения. Нали, затова може би Министерския съвет тръгна с този вариант. Подчертавам, в изпълнение на решението на Народното събрание за предоставяне на военна помощ на Украина, има една точка 7 за опресняване на запасите и Министерския съвет тръгна най-накрая след толкова месеци да изпълнява тази точка и каза, ето ние тук боеприпаси, на които остават по-малко от 3 години, ще ги дадем на ВМЗ, а пък те се задължават следващите 3 години да ни предоставят аналогични боеприпаси, новопроизведени. А ВМЗ какво ще ги прави тия старите? Естествено, че ще ги продава. Риторичен въпрос. Да.
ама няма да ги подарява. И на финала на нашия разговор ВВС скочиха срещу вас, отворено писмо изпратиха до всички медии. Тук нещо бихте ли прецизирали в изказването си? Между другото и в това студио сте го говорили. Да, да, много, много пъти съм говорил, че военновъздушните сили и специално пък изтребителната авиация получават изключително внимание, особено от както господин Радев, който е бил командир на тази база, стана президент. Преди всички други проекти тръгна проекта за боен изтребител. 2,5 милиарда лева бяха платени вече авансово. Чакаме ги първите самолети да дойдат. Сключен беше нов договор с разсрочено плащане за още 8 самолета, с които ще дойдат, който ще ни струва още, предполагам, около 3 милиарда, ако сложим ДДС-то и ако сложим инфраструктура, реално стават 6 милиарда за тези F-16. Продължава и днес, слушах в новините Националното радио, господин Радев говори, че имаме предложения за заместващ изтребител и ще е въпрос на депутатите да го решат. Нали? Те се възприемат малко и президента и служебния министър като все още си виждат себе си като експерти някакви, а пък политиците трябва да решат дали ще послушат експертите или не. Благодаря и дали ви. Ще похарчат още 1,5-2 милиарда лева за изтребители. Вие сте против тези заместващите. До нови срещи. Професор Тодор Тагарев пред Деня Тунер. Така се разделяме. До утре точно в 19.30.